където няма въображение, не може да има страст, а оттам и любов. Уилям Годуин. Прочетах тази мисъл на Уилям Годуин и се замислих върху нея и наистина е така. Защото представете си вашия живот като книга без картинка. Някаква песен, само текста, без музика. Или черно-бял филм. Тогава ще е скучно, нали? И според мен точно това се случва, когато ни липсва въображение в живота. Всичко остава сиво и някакси безжизнено. Въображението е тази малка искра, която вдъхва живот на абсолютно всичко в живота ни. То ни позволява да мечтаем, да виждаме нови възможности, да израстваме отвъд себе си. И да, така е. Без въображение няма истинска страст. А без страст няма дълбока истинска любов. Нито в работата, нито в взаимоотношенията, нито към самия живот. И в крайна сметка всичко започва с една идея. Всеки велик художник, всеки писател, всеки изобретател първо е имал една идея. И те са си представили какво е възможно преди изобщо това да стане реалност. И любовта и страстта работят по същия начин. Можете да бъдете страстни към нещо само ако първо си го представите с въображение. Как въображението променя живота? То дава, според мен, една насока. Извинявам се. Ако първо можете да си представите как изглежда живота в мечтите ви, можете да направите първите стъпки към тези мечти. Без въображение няма цел. Без цел не сте ентусиазирани. И въображението всъщност също така кара любовта ви да стане жива. Любовта не е просто да харесваш някого. Тя е да се представиш, да изживееш вашето бъдеще заедно, да виждаш възможности, да се развивате заедно, да гледате в една посока, а не в очите. Без въображение една връзка остава някакси повърхностна. То създава страст. Независимо дали започвате някакъв проект, изграждате бизнес или започвате някакво ново начинание, усвоявате ново умение, без способността да имате една визия, а визията се заражда във въображението ви, крайна сметка ще ви липсва и мотивацията. Не е ли така? И тя ви позволява да преоткриете живота си с въображение и с откритост можете да виждате всеки ден, всеки един нов ден с нови очи. И когато не можете да си представите нещо, затъвате в тази сива рутина на ежедневието. Но ако мислите творчески, ще откривате магията навсякъде. Използвайте въображението си. То е една огромна сила. Мечтайте мащабно. Позволявайте се да видите нови пътища. И позволете на въображението си да ви вдъхновява. Защото там, където няма въображение, няма страст. А без страст живота остава само едно бледо копие на това, което би могъл да бъде. Направете го цветен. Направете го жив и преди всичко. Представете си живота, който наистина обичате. И така, положителното утвърждение за днес. Въображението ми отваря вратите към страстта, любовта и неограничените възможности. Аз съм Величка Мутавчиева, Вичето. Ако това видео ви е било полезно, дайте му едно палче нагоре, за да знам, че съм на прав път. А ако вярвате, че може да помогне на някого, споделете го с усмивка. Понякога едно видео може да промени нечий ден.